Красиви и невероятни, уникални и подходящи за декорация на дрехи и подаръци, цветя от копринени нишки, изработени от Нурхаят Доран. И така, стилни и уникални за бъдещите булки или като бутиков аксесуар към всяка дреха, изработени от работливите буби и майстори занаятчии. Това са изработени от копринени буби. От истинска коприна. Gerçek ipek да, от böceği истинска. kozası. İçinde ipek böceği var. Също така има и отвътре, може да сетите бубата, да. Makasımız da olsa. А за какво се ползват цветята? За украшение? За Için какво? kullanıyorsunuz çiçekleri? Tabloların içine olabiliyor, tepsilerin içine, gelin çiçeği olarak, duvaklara. Може да се използва за булченски букет, може да се направят. Panoların içine. Правят се различни... Gelin çiçeği, duvaklara. Пак булките повече го използват. За булото, за украса на булка. Kas kesimi. Да, за украса на булката, да. Kesmedi makas. Колко време отнема изработката? Bir çiçeğin yapımı ne kadar zaman oluyor? 1,5-2 saat gibi. Около 2 часа. За едно цвете. Bir çiçek için mi? Да, за едно Çok цвете. ince tek tek kesmek gerekiyor. По едно трябва да се направят. Ето това е бубата, след като го изкарат. Листенце по листенце се изработва цветето, така ли? Как yaprak mı yapıyorsunuz? Tek tek. Да, листенце по Kesmiyor ki листенце. makas. Какви други материали използвате? Tek tek kesip sonra birleştiriyoruz. Едно по едно ги изразваме и после ги съединяваме. Боюдом се. İpek boyasıyla А също boyanabiliyor така sonrasında. могат да се боядисат какъвто цвят се иска. Какви други материали? Виждаме перлички. Bunu içerisine ne kullandınız? Boncuk. Da perli използват. Telin И üzerine boncuklar tek tek sarılıyor. Ondan sonra bizle delinip geçiriliyor. първо се изрязват, после се продучват и може да се направят украса от перли и по такъв начин да се прикрепят с тяло. Да, към украсата. А това някаква семейна традиция ли е или тя се е научила? Това bir ürün daha sonra mı ortaya çıkan bir şey sizin? Daha sonra geleneğimizde Това не е традиционно, това после е излязло като Начин на изработка. да, начин на изработка.